Здравейте, казвам се Ралица Голева и уча специалност връзки с обществеността и маркетинг в Нов български университет. Наскоро имах възможността да присъствам на MBTI workshop на Петър Петров и смятам, че това обучение беше доста надграждащо за мен и за моите знания в конкретната област. То беше свързано с екипната комуникация и как трябва да комуникираме с различните души според техния личностен тип. Нещо, което разбрах за себе си ново е, че съм тип INFJ, което най-накратко означава, че съм свикнала да бъда медиатор в една група от хора и че за мен са най-важни баланса и разбирателството, което наистина е така. Също нещо надграждащо, което ми даде този workshop е знанието, че е наистина изключително важно, когато работим в един екип, ние първо да се съобразяваме с човека отсреща, за да може всичко да протече възможно най-плавно и гладко и всички страни да са доволни. И смятам, че това ще ми е страшно полезно не само в професионален план в кариерата ми, но и в личностен план.